Кои са най-често заболяванията, с които хората идват и при които вие можете да помогнете? При жените много често е щитовидна жлеза, яйчниците също. Нали? Много жени се интересуват от това дали могат да се излекуват от болест на Хашимото. Могат, да. И вие можете ли да го правите? Да, мога го. Аз го правя повече от 25 години. А прилагате само енергия? Само или енергия. Прилагате и диета, прилагате двигателен режим, билки? То си влиза всичко, всичкото си влиза. Нали, по принцип с енергия, нали, знаете, че всичко е вибрация в природата. Разкажете ни малко повече за това как функционират нашите клетки и органи и как вие засичате отклоненията в тяхната вибрация. Чели сме много за квантова физика, за квантова медицина, но това е много трудно, може би, за разбиране. Дигам вибрационното ниво до там, докъдето трябва и сменям атомите на атомно ниво. Когато започнете да лекувате определен пациент и определени проблеми, това въздействие и това лечение, възможно ли е в последствие човек да продължи тялото му да се самолекува от това, че енергията му е била по правилния начин поставена? Точно това е. Това е истинското лечение. Да нормализираме жлезите из вътрешни секреции, примерно при жените основно, защото вие сте много импулсивни, много, макар че сте божествени. Защото само богиня може да даде живот. Никой други не може. Нали? Когато тялото го лекувате и когато енергията в него започне да протича по правилния начин, колко време се задържа това състояние? Трябва ли нещо човек да прави, за да го задържа? И кога трябва да дойде отново при вас? По принцип, като се нормализират нещата, има се прави... Предлага му се един начин на живот, който трябва да води. Човек има свободна воля, ако иска го прави, ако иска не го прави. Нали? И обикновено няма нужда повече да идва, защото той се самовъзстановява вече. Днес се срещнахме с енерготерапевта Марин Минчев и имахме възможност да се докоснем до магията на една медицина, на едно лечение, което може би през вековете сме забравили и което ни връща към нашите корени.